Така, здравейте! Правим втория епизод двойното оцеляване с Веско. Да, сега ще ми дадеш ли една кирка или не? За какво ти си? Ей! Как си има в минута? Я клава и в честа. Вземеш с други кирки. Няма кирка, бе, дай една. Гранатива кирка, бе. Добре, едната остави са. Направи си друга кирка, аз ще направим още една кирка. Стига са. Ще направим друга, бе, кирка, бе. Хайде са в минута, бе. Уджи айрон, бе. Не бе, айрон. Значи. Такава. Ама ти тук ли ще стоиш? Не бе, сега дойде, не си направи. Пред мен чекай, оставяй и ценните работи. Ценните не там, дето не. Да, бе. Торчове имам. Вот ти взела айрон кирката. Още, бе, може да намерим. Добре, ама трябва да предпоземаш. Товарде. Я съм в минута, веке. Чекай, сега не намеря. Очи, може да наем спаунер. Ярне, вземи всичко. Да, чути си. Добре, половината. Той взе в 7 пържоли. Хайде. Идем. Той вече. Става вече. Става, добре. Аз... Тук има на две посоки. Не. Къде си? Една посока. Добре. Аз... Опазим половината живот. Чекай, бе, да таварде. Стой, бе. Степ не може да се извади. Тук има два пътя. Хайде, насам ще продължим. Хей! Къде си, бе, това? Ще се питам. Ама найди, бе! Видях това. Найди, бе! Давай, се това по тебе. Подяваш това. Я искал, гледвай се за айрон. Чувай, бе. Бега задънена. Не си, бе. Не, бе, Ича. Ела. То виж, че върви нагоре, бе. Я гледай, че е задънена. Добре, Да, сега събирай торчо. ще ги събирам още. Има кол. Кърчи го. След това трябва дърва да надем. Стикове. Чекай, Вася, и това. Ще оставиш без грам светлина. Давай. Хайде, бе. Сам ли? Чакай. Надолу. Давай. Бягай. Бе, не мога да го сложа махни. Давай, бе. Мога. Дай ми торчовете. Няма. Добре, нататък има ли нещо? Да, бе, де да знам. Не, бе, провери. Как да видя? О, гъби! Вземи ги! Очи, аз взем ги ти. Я са торчаджия. Торчаджия. Точно, не знам. Значи, бе, ще оправя. Има още кол. Добре, вземи го. Хайде, бе, и това ли е задънена улица? Така е. Хайде, ще кърчим. Много е гадно така. Няма да кърчиш, надолу имаш още един път. Вода намерих! Сериозно? Не, взех ми. Морето. Не, в морето и в реката. Наистина намерих. Не. Ма наистина тук може да идваме за вода. 11. 12. 13. Не сме го видели. Тича, бе. Виж, бе. Събирай торчевете. Очи, бе, там. Каза, че ти си торчежията. Ай, събирай ги. Да, се няма да но виж, че насам има още един път. Не, бе, нето вбехме. Не, там дойда в мен. Кол има. Ай, той имаше още един разклоняй го е надолу. Верно. Аз не съм го видял. Къде, бе? Ще малко, бе. Как ще има, бе? Има, бе. Да. Не, бе, чакай. Не, бе, това сигурно съм ги. Било, че това ли си могъл да го забележиш? Не, бе, това е входа. Ами, хайде да окупаеме на онай. Хайде. Добре, дай и кола и аз ще да намеря така. Да направя торчо още. Дай. Имам 14. Па става. Това ще правя това сами. Имаш меч. Милко ма нападнат. Меча. Мисля, какво ще правим? Чакай, аз си да... Не, няма да дойда. Поне дай един опит. То ще се сручи! Аз ще дам, ай, то дето е почти изхъбен. Да, дори наш да ми се изхъби. Хайде, ще спим. Но нищо не може да се види. Зомби! Или ти беше това?
Пало ти хълк прилича на зомби. Ай бе, следвай му. Ма че ли беше най-отгоре, бе? Да, я бях най-отгоре. Има зомбито. О, има и виледжър. Де, бе? Варди са човек, наистина има зомбито. Зомби виледжър. Айде, нинджа. Нинджа, нали си нинджа? Давай, прибирай се вкащи да спим. Ай! Не, нищо не те удари, виждам. Ге, бе, от му затваряш, а не. Да отваря, бе, отварям. Айде, пепай. Ека да... Дявай, моето неща да легне. Да спите. Държи Кош. Умират зомбита. Аз ще правя торчове. Убаво, бе, имам още един колон. Всичкото дърво ще го направя в стикове. О, я събавя с една вещица. И може да ти даде такова. Да си държа това. Дайте ми отваря. Какво пише? Ти трябва. Хелинг. Това напълва такова. Живота. Не, яденето напълва след това. Опа, а аз какво не искам? Ого, имам стаки 48 торча. О, имам. Стига, бе. Кой иска да Я думам, имам нещо. Кофе имаш? Кофе това нещо. Колко минути? Имам нещо за живот. Сега още 6 минути. Така. Тебе има една крава, ще убия. Знам. Човек даже ми 3. Не, 2 ми да. Честито! Ай там. Пречиш на правата на ти. Да. След се преработва много време. Пак минут. Айди. Аре. Чакай, забравих нещо. След мен дай ми тор човек. Значи, чакай, къде си, бе? Аз ще откривам друга мина. Бе, няма мина, бе, за колко мина? Взимай ги, бе. Добре, бе, ще... На същата мина сме да таварди, тя има 2 мина. Точно я цена правя, ай за дърва, бе. Че няма едно дърво. Само едно. Иночко, преработеност. Ино. И с един удар го свали. Да, бе, видях. Спайдър! Ела бързо! Имам стичане. Тичай! Още една мина. Мисля. Не. Водка. Доста ми, бе, същата мина ще такова. Къде бе, ела, къде си? Те вижда спайдър, бе. Ела, бе! Ти къде си, бе? Мината ли си? Не, бе. Не, ще извън мина. Не. Ще направя водица. Знам, я за това. Иначе в честа 2 ли кофе? 2 има. Чакай, брат, с нещо. И нойч дара. Но ти като го убиваш кирка. Значи бе, преди малко е това. И накрая ми дара 2 с кирка. Ама това не е. Ама кравата и чемо. Аз са този спайдър, госта бе на мен. Кои бе, не знам где има спайдър. Над минута. Знаеш как ще е? Верно. Айде, едно. Айде, още едно. Явора водица. Чакай, бе. Сила, нали трябва 2? Айде па. В частта има 2, у мен има още една. Още за един лук. Очи лука. Ама сега дяда има стикове. Така е. Има. Наистина ли? Аз не ги видях. Айде, водичка. Има водица. И риболовът започва още. Добре. Напнеш ли? Няма такива намерения. Стига, тай. Идвам с теб, че не се бои. Не се боя. Щом аз съм тук, няма се боиш нищо. Как ти гледам си? Не, бе, че разкопаваш това, бе. Бе. О, ти видя в диорите, бе. Изкопче това диорите, бе. Диария. За едно Диария. За същата. Не, бе, за стомна слаб. Буба! Джава, я идам. Я вървя. Ти. Идам, Буба. Ево посва тук. Гледай на Буба. О, не де сакчу. Стевче.
какво си цял, бе? Това шефто пита ми нужда. Наполовина са. Наполовина са. Не можеш, бе. Или, я знам, колко имаш? 5 имам. Добре, дай. Съкни. Нека да ти съкна половинка. С анвил, а материалния айрон бая. Не, да около 7. Какво правя? Я там загубих. Я бе, копай и това надолу. Добре, бе. Да, аз взел 2 меча и една кирка. Не, дай ли меч? Не. Две на колко? На колко? Добре. Тя сега прави трапче. Има нещо. Ще най-поразкопаваме надолу, трябва да ни стълби. С тикчета. Опа, ти ли кладят? Правим си. Опа. Опа, я уби. Трябва само долу шкъртя. Ще го заградам. Едната кирка. Падам. Чупи ми се едната кирка. Я падам при теб. Не, още не. Чакай. Я ще умра. Не дей. Чакам дълбоко. Какво ми време до колко дълбоко? Умирай, колкото правя. Всички неща ще дойдат до мене. Я имам съм 2 меча на изхъбен, полуизхъбена кика. Какво направи такова? Хайде бе, аз ще отида до рото на земята. Я бърза за дърва. Така, няма нищо. Бърза за дърва. Добре. Айрон! Айрон. Само даймонд. Грешка. Имахме колко? 7 и 1 в честа и 4 у мене 5. Нали, защото ги изхабих. Да. Не, аз ги изхъбих. Да, същия. Изхъбих. Ти. Аз. То не е вие тъй. Место уми. Как пепел в тъгълните? Барут! О, колко? Това барут, бе. Това е пепел. Барут. Пепел. Стигнах до ядрото на земята. Това стигнах Ого! да ни казвам на кого на земята. Сега, как се искаш? Смерак? Смерак, ама след не кажеш запомниш къде си дошъл. Сега така ще ходене. Ай да видим. Само ще разпаваш. Ай ще видим. Ама... Сега ще дойда. И аз знам, че ти ще дойдеш, ама докато и на дърва, докато направим стълби. Да, ме след не па трябва да разкопаваш една на празно. Сега за 5 айрона подах. Хирка. Там много хирка, бе. Така направи. Там много хирка. Не, брат, бе, не имаме... Обо. И каша си свърля. Нещо. Нещо ме удари. Я се пърли. При мене? Не. Нещо само ме ударва. Ами е точно. Ти си гладен. Не съм, наполовина съм. Хайде, бе. Ти си убила. Не при мен, спокойно. Няколко човека са ми... Стига, защо пак умирам? Ами трябва да си скачваш. Я ти казах да виж някъде без им. Да. Кой да ме слуша? Слушал съм го това конско милион пъти. Конско, това не е конско. Мико, свинко. Бе. Добре, спрем да клипа. И 10 минути е клипа. Добре, това беше и до скоро. И... Никога.